Zdravo, ja se vikam Vanja Vajgić, učim v Osnovното училище Браке Милдировци от Скопje. И съм второ Б отделение. Моите наставнички се викат Анита Лековска и Маja Sazdova. Сите ние имаме семейства, некои по-големи и некои по-мали. Моето потесно семейство го сочинуват моят брат, моят татко, моята майка и аз. А вашето? Моето по-широко семейство го сочинуват дедо ми и баба ми, що са родители на майка ми, дедо ми и баба ми, що са родители на татко ми. Тетка ми, що е сестра на татко ми и тетин ми. Вуйко ми, що е брат на майка ми и вуйна ми. Братовчедите ми, братовчетките по-големата и по-малата. Брат ми и аз. А вашето? Сега ќе ви го покажам и моето семейно дрво. Предци, потомци. Чукун дедо, чукун баба, прапрабаба, прапрадедо, прадедо, прабаба. Баба дедо. И нивни потомци са татко ми, майка ми, и аз, брат ми и братовчедите. Истражувај и ти и направи си свое семейно дрво. Чао, другарчиња!